Тодор Пеев пак изгъна, показа кой е тук. Андреинкет усети и железния юмрук. Няма драма, няма съди да броят, когато Пеев удари, всички просто мълчат. Андрей пробва тактика, пробва да се пази, но срещу тая сила никой не отлази. Един чист аперкът, после ляво круше. Всички виждат кой е истинският играч тук. Тодор Пеев, нокаутирача, отново победи. Сложи Андреинкет на място, без да му прости. Точен удар, чиста победа, няма какво да се говори. Пеев влезе на ринга и бързо мача приключи. Тежък удар, Андрей усети разликата още в първия рунд. Пеев не дава задна, върви само напред. Всяко негово круше беше точно в целта. Тодор Пеев, нокаутирача, отново победи. Сложи Андреинкет на място, без да му прости. Точен удар, чиста победа, няма какво да се говори. Пеев влезе на ринга и бързо мача приключи. Бързо мача приключи.